Public speaking, ден пореден. Днеска малко си обасках главата. Тъй съм по-свежарка. Много лъскав. Махнах си брадата. Те е по-добре. Нищо, че не всеки ме харесва така, но сега аз и така се харесвам. Много, как да кажа, различен. Може би свалям няколко годинки надолу. Той много хора не знаят на колко години съм, но все пак. Нали? Вие какво мислите за новата ми визия? Или новата глава? Интересна тема на разговор. Просто ми е интересно да кажете как ви се вижда новата прическа или без прическа, коса или без коса.